Поздрав от Каймет, патронката. За папири наказателят с най-бързото БМВ 530. Папири наказателят Катаро, Баро, Бургас, Пенела, най-курвари по принцип Соске, Бутман, Геле, Каймета. Обаче ако се наложи Качел, курвари, Калел, Тумаре, Румне, Пенелка и Спиринел, Тумаре, Банкоматя, направо Камерен, Туменге, Бокатар, Душмани, Макерен, Бутла и Фора, Тенамарав, Тумен, Капагав, Тумаро, Шеро. Вали гърби на папири, отново му върви. Капера в Тумен, Пенела, о наказатели. Къде сте бе тарикати, къде сте бе биячи? Само на лайфове се каните. Километри далече, правят се, че ги няма. Пред мен майко бе Кушен, Соманген, Мени, Пена. Една минута ми трябва да ви видя аз главата. Ще давам, аз заклевам се, душмани. Макерен, Бутла и Фора, Кокуро, Капера в Тумен, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, Пенела, о папири наказателят. Жанес, Сони, интересувилма, Косантай, що сан, Кераманге, Сомангав, Каника, Старни, Дарав, ще ви бия. Наляво, надясно, Чанка, са Капера в Тумен. Шматките си лаят, а БМВ-то си върви. Мишки, Пенела, о папири, където може. Минава, където не стреля, пуща и минава. Мишките да си мълчат.